Това е моят роден край. Това са страхотните високи остри върхове на Пирин планина. Под него, в полетата и в горите, е сгушена нашата малка ферма. Това са нашите животни. Калинка, Найденка, Лиско, Бечо. Идеята за биопроизводството за нас е ключова, понеже ние стараем да не приличаме на конвенционалните производители, а да даваме свобода на всички животни, които отглеждаме тук. Самата суровина, която добиваме от тях, да се преработва по един естествен начин и да даваме възможност на българите да консумират истински продукти от козе мляко. Животните са една по-специфична порода, местна дългокосместа и калоферска дългокосместа. Аз откривам свободата, откривам любовта към животните, от начина по който те излизат и влизат във фермата, когато се хранят, когато се разхождат или когато се бият дори. Биосуроватката от козе мляко е един изключително полезен продукт, а отскоро това, което успяхме да установим, е, че суроватката е доста полезна и като био-антидепресант. Мечтая за това да успея да запазя всички неща, които моите родители са свършили за мен. Искам да оставя след себе си една положителна следа, един добър пример за млад човек, който може да се развива успешно в България. Човек стъпва на земята, сеща се кой е, къде се намира и че тези песни всъщност са едно продължение на вековни традиции, които не могат да изгаснат, докато има кой да ги пее.